Сега, мили приятели, ще разгледам подаръка ми от Александра. Имаме пликче, ръчно направен плик. Подарък. Весела Коледа Ети. Запечатан плик. Оле, вътре има ръчно направена картичка. Да. Не, може да си го сложиш като книгоразделител. Покана пише. Да, книгоразделител може да си направиш. Добре, добре. Книгоразделител. Разгледай. Ами това... Ма така не. Така не е добре. Така не е добре. Оле, това е много... То по-важно подаръците да снимат. Еми няма нищо. Така, това е за коледна уха. Да, може да си го закачиш, аз не ти ги подарявам, аз ти дам да разгледаш и да си харесаш едно. Може да си харесаш едно и да го вземеш. А другите? Другите харесай си едно и си го вземи, кое искаш. А другите ги връщам ли? Не, харесай си едно просто за ухата. Ами, добре, може ли всички да бъдат? Харесай си. Добре, избирам си това. Добре, ние имаме много, това ще е много сладко. Добре, а тези другите, къде да ги оставя? Ето тук. Добре. Сега. А тук има още неща. Да, чакай, пазачи. Това е за баба, книгоразделител. Покана. Да. Това отваря ли се, Али? Не. Тройной. Чакай. Ами, може да го отвориш. Хайде, отвори плика. Отвори плика. Весела Коледа. Покана. 10 часа и 16 минути. Това аз ли съм, Али? Не, не. Добре. Това е още един книгоразделител за мама и тачи. Добре. И това е за... Чакай, Да, тя каза, че го пази един може както го сложи. Да ти държа ли телефона? Да. Си даваш ръката в момента. Не, обратно. Така. Ето, това. Правила, кукла, аксесуари. Какво е това? Блум, Чемп. Подарък. Едни китайци правиха в едно видео и аз реших да си направя свое. Добре. Ето я куклата. А какво представлява? Това не е куклата. Така. Все пак, сега, не дай да гледаш. Добре. Ще ти кажа. Точно такива бисквити обичам. Чакай. Знам го този час. Вижте хора, това е... Той е напечатан от двете страни. Да не го... Какво е това? Ти. Това си ти. Аз съм те нарисувала. Чудесно. С новите очила ли? Мяли, че къде знаеш, че съм си чула? Не. Аз съм те направила с очила коледни с бисквитени човечета. Това са крекери с киноа. Не ти ли харесва? Много ми харесва. Не ти ли харесва подаръка? Много ми харесва. Може ли да го ползвам като разделител също? Ползвай го, да. Добре. Другата година ще направя... Много хубави подаръци. А я да видим това какво е. Крем от шамфастък. Вчера един дядо
в лекции. Много Си интересно. пуснал телефона. Благодаря, много Ти хубави брат, как подаръци. се чувстваш? Особено този харесва ли? Да. Това е баба. Вашите видяхте ли сега? Тази картичка е за баба. Нарисувах този дядо Коледа от интернет. Прерисувах го. Така. Али, ти твоите подаръци видя ли си? Ела да изслушаме твоите подаръци. Пускаш си. Добре. Къде са моите подаръци? О, да. От Леля и Бетка. Чакай първо тези подаръци. Дневник на най-добрите влогари. Оле! Само Тук можеш да си записваш различни сценарии за твоите YouTube клипове. Аз нищо не качвам толкова интересно, аз направя Еми сега ще фонове. Ти растеш, утре други ден ще почнеш да ги правиш тия неща. Та не може втори клас да си... Да, да имаш Супер геймер. На ленгичката пише специално за теб. Супер. Ето, тук можеш да си записваш. Супер. Уникално. А пък това е устройство, с което да си правиш влоговете. Може да го сглобим преди да почнеш да блокираш. Ами аз си го мислех, ама Уникално защото Все пак, да, ето. трябваше да има някаква последователност. Абсолютно. в подаръците. Няма да може да стане. Браво, Хем уникално е да това си нещо. подари, хем да бъде. Има си кабел, с който се зарежда. Супер. Ето така се слага. Ето тук. Супер. Мале, бе. И Супер. копчето е ето тук. Уникално. Лицето, като да снима камерата, да не е в Уникално. Как? Може да го покажем на хората. Ами тя е задната камера, да. Супер. Има си го усита обаче, де. Аз съм имал И битки тук, работа да правя. тук виж отзад ти е копчето. Сменяш, има топла светлина, смесена, студена. Да, студена светлина, да. Какво нещо сте измислили? Ами по принцип имаше едни статични такива лампи, но понеже съм забелязала, че Алито прави влогове така, ходейки от стая в стая. Да, и тук караш ще си се решила. чипка. Как се изключва? Абсолютно. Ами пак го натискаш. Няколко пъти го натискаш. Така, браво. Уникално е, Ани. Супер. И кабелчето тук да Ще го пазите, зареждаме. да. Ще го Така че зареждаме. то е стандартно. Стандартно. Я да видим следващия подарък. Лекичко. Чаша. Ау, коледна чаша. Супер. Това е горещ шоколад с чаша и лъжичка. Супер. Да. Има и пътваме за най-добрите влогъри. Ще получи, бабо. Благодаря. Ти не си мечтала. Да, не съм мечтала. Аз мечтах за някакви простоти, обаче няма да ме съдбедна. Аз обаче си си отгонеш, ще ми се много топ. Искаш по-тънка блузка. Може да не стои по-потно си много Тениска. селско. Блуза с ръкав искаш ли? А да, тениска е идеално. Тук да ги сложи, аз си става, тук никой не стои. Аз си фанел. Ще се сложа така. Следващия подарък. На баба Ани. Ето го там в златистата опаковка. О, това е мой номер. Не си. Маленко пътежък. Аз съм по-пуска да ми се отбира по от него. За баба Ани и дядо Вани. Да. Аз ще спирам вече. Добре, спирай. Чао.